Здравейте, скъпи приятели, аз съм Зиребел. Днес ще ви разкажа един виц. Така, събрали се всички правителства на западните, в кавички, свободни страни, като, например, Канада, Германия, Холандия, Америка и там разни други, и решили да започнат да се побазикат с народа, за да видят кога на народа ще му дойде до гуша и ще откачи. Мислили и първо решили да почнат да правят травеститски спектакли за деца на 5 годишна възраст. Но какво се случило? Не само, че хората си мълчали, ами някои дори си завели децата, за да гледат мъже, облечени като проститутки, как се лигавят по сцената. Събрали се пак лидерите, мислили и решили да направят законно за деца, да си сменят пола, които са пред или все още в поверитета. Народа обаче пак си мълчал. Майче си мълчал, ами дори пак се намерили, как да кажем, идиоти, които вместо да са против това, са били за. Почесали се по главите лидерите и пак си казали, щом всички са такива овце, що не отворим границите и да не выпускаме пандиши и престъпници от целия свят. И не само ще ги настаним в безплатни хотели, а и ще им дадем телефони и джобни пари. Защото тук всички са вързали и цъфнали и нека гражданите ни да гладуват и судуват, защото това е полезно. Резултатът бил не само, че никаква реакция, ами пак се намерили кретени, които са били за. Събрали се пак лидерите с дигнати ръце в изнемога, без нови идеи как да побъркат народа. Обаче канадското правителство, начало с главатара Великият Трудо, решили да утрепят рибата. И така, канадците са изправени в момента пред доживотен затвор за реч на омразата в нов канадски закон, който е подкрепен от мъдрецът Трудо. Ако законът влезе в сила, в бъдеще, ако използваш за реч на омразата, правителството може да натика в затвора заедно с убийци и други престъпници до живот. Не е нужно да се смеете, защото този виц не е от смешните, а пък и все още се развива и не е и виц. И като гледам накрая, няма да е смешно, а май ще се реве. Доживотна присъда за думи, които си казал, а пък в същото време не само, че местните престъпници си щъкат, ами на всичкото отгоре си имаме и пресен нос на нови. А по този закон също така съдия може да те сложи под домашен арест, ако мисли и вярва, че има възможност да направиш престъпление в бъдеще. Така че се оказва, че в Канада скоро може да се окажеш под арест без доказателства и без всъщност извършено престъпление. И ако не сте изумени, чакайте. В Канада съдия от Върховния съд е силно критикуван, защото е нарекал жена, която е била жертва на изнасилване със съществителното жена. А според критикуващите би трябвало да я нарече човек с вагина. Човек с вагина? Какво е това? Някой си там се разхожда и влачи по джобовите си вагини? Не знам вие как се чувствате. И може би по-точно зрителите от мъжки пол, да не кажа мъжете, за да не обида някой. Но аз лично не искам да имам нищо общо с човек с вагина. Чакам малко да се поправя, че по-късно имам среща с човек с вагина. В резултат на острата критика обаче, съдията казал, че как бил нарекал жертвата било нещастен случай. А аз пък си мислих, че нещастен случай е когато някой те изнасили. Но явно това е новата норма, защото тук в щатите Байден Велики се поправи, че нарече убиеца на невинно момиченце с термина нелегален имигрант. А би трябвало да го нарече недокументиран мигрант. Почнахме да се извиняваме на убийци и престъпници, защото всички знаем, че убийците обикновено са много чувствителни хора. И никой не иска да види горкия убиец, седнал на тротуара, обиден и разплакан.